С кой филм би описал любовния си живот? С Титаник. Добре, защо? Защото всичко върви надолу. Има яко драма. То нищо няма, ама аз така го описвам. Може би с Before Sunset. Добре, защо и какво се разказва в този филм? Разказва се за едни двама, които се срещат на пътешествие към Виена и се влюбват, обаче след това не могат да се намерят, но случайно пак се срещат. С Кулпа Мия. За какво се разказва там? Аз не съм го гледала. То е по-скоро тинейджърска поредица по книга и се разказва за разведени родители, които се събират с други партньори и имат големи деца, тинейджъри. Обаче се водят, доведен брат и сестра, но в крайна сметка се влюбват и има големи любовни драми. Интересен филм си избрала. Няма да задаваме повече въпроси, ще стане неудобно. Ние ще пожелавам ти през 2025 да имаш много любов в живота си. Много благодаря. Моля. И ти подаряваме ето това прекрасно бижу от нас.